Здравейте от мен, Петър Петров, специализиран GSM сервис град Варна и магазин Total Mobile град Варна. Накратко днес съм решил да дам няколко съвета, как да съхранявате телефона, как да работите с него. Разбира се, абсолютно относителни и базови са, но все пак доста запитвания имах от мои клиенти, как що летния сезон наближава, затова ще се опитам да дам някои съвети. Разбира се, не се отнася само за летния сезон. Надявам се да бъда полезен. Сега ще настроя камерата, за да виждате по-добре телефона. Това е мен, тъй като все пак той е най-важен. Така, мисля, че това е добро позициониране. Извинявайте. Така, започваме. Ето го нашия телефон. В случая, това е сгъваем апарат от Fold серията. Тук, на което искам да обърнете внимание, е повечето клиенти го използват доста активно, все пак затова го взимат. Сядаме някъде на заведение, на плаж, работим бързо, пишем, изпращаме имейли, сгъваме, разгъваме, всякак настройваме. Това няма нищо лошо, затова е създаден техника, за да ни служи, но в края на работния ден или след интензивна работа ви съветвам да го почистите отвътре, за да може да запазите максимално дълго вътрешния дисплей, тъй като той не е толкова здрав, колкото външния. И ако влезе някоя прашинка, това може да създаде проблем. Почиствайте си го редовно, разбира се, избягвайте мокри кърпички с алкохол. Те могат да навредят не само екрана, но и тук в уплътнението отстрани, където са бутоните, между проводките в дисплея, също може да навлезе, разбира се, в слушалката и така нататък. Избягвайте всякакви такива концентрати. Може да си го почистите и с обикновена кърпичка, микрофибърна кърпа, може да е леко навлажнена с спрей, специализиран за екрани. Предлагат се такива на доста места, при нас разбира се също. Да казвам, че е нужно да си имате протектори кълъв, това вече се зависи изцяло от вас, вие си решавате. Разбира се, особено сега лятото в жегите, внимавайте, не го излагайте на слънце много, да ни прегрява. Случва се, ако се случи, не се притеснявайте, ако светли, че телефонът е прегрял, че има по някакъв проблем, не се шашкайте, се показват разни термометри на екрана и прочее, в момента сега няма как да ви демонстрира, трябва доста време да го държа с запалката, което не е желателно и на мен все пак ще ми трябва този телефон, да работя с него днес по-късно. Избягвайте да го оставяте в кола, знаете, там температурата се дига страшно бързо, когато е на слънце автомобила. Зареждайте го, също и умно, така ако може да се изразим. Изчакайте батерията да падне до 20-30%, включете си го, зареждайте си го до 100%. Съвет, ако апарата ви е чисто нов, първите 10 зареждания задължително трябва да са в 220 волта с неговото оригинално зарядно. И в автомобил, ако зареждате, след 20-то зареждане. Още нещо, на което искам да обърна внимание. Ако имате проблем с буксата, зареждането винаги трябва да е безпроблемно. Кабела трябва да щраква абсолютно плътно, без никакви луфтове, нагоре, надолу, наляво, надясно и така нататък. Ако влиза нещо под ъгъл или халтави, това не е добре. Но не е много зле. Все пак, ако зарежда апарата, може да вземете една универсална четка за зъби. Става, разбира се, не после да си изчистите телефона и да си измиете зъбите, не е хигиенично, да почистите самата боксичка. Ако не се оправи и видите някоя прашинка, може да бръкнете вътре с клечка за зъби, ще е най-добрият вариант, тъй като тя е дървена, едва ли разполагате с професионални инструменти за почистване, затова с нея може да опитате да изкарате прашинката. Разбира се, тук отново не трябва да пръскате някакви спреови, алкохол, спиртни и тем подобни, не е желателно. Друг съвет към софтуера, не го пълните с излишни приложения. Това, което няма да използвате, няма абсолютно нужда да го инсталирате. Деинсталирайте всичко, което няма да използвате. Съвет за камерата. Снимайте вашите прекрасни моменти. Разбира се, колкото повече увеличавате резолюцията и видеото, 4K, 8K и така нататък, толкова повече памет ще ви е нужна, но съветваме, разбира се, поне веднъж на месеца да си правите пълен бекъп. Ако не знаете как, можете да минете през мен, ще ви консултирам безплатно как да си правите бекъп на информацията, тъй като това са доста важни неща и всеки работи с телефона си. Така че оставам на разположение на всякакви въпроси, надявам се моите съвети да ви бъдат полезни до някъде.
Ако имате нужда от каквото и да е било, не се колебайте да ме потърсите. Насреща съм. Това беше от мен. Благодаря ви за вниманието. Ако имате нужда от каквото и да е било свързано с мобилни апарати, аксесуари и сервис, не се колебайте да ме потърсите. Мястото го знаете, град Варна, улица Драгоман, номер 27.